си какъв андък, му викаха на те. Ти ли мирише на мащерка? Да. Може и да има някакъв. Тук е имало къщи преди, викат. Живели са лора. Еше, хубаво го снимаме с стабилизатора. Там е имал път, да, нагоре. Имало. Ма е копан брега. Слязохме от Никополското плато. Плато. Вече става жега. Добре. Прокопал багера. Ама те тук копали, защото идват с кравите ли, копрат?